Здравейте, аз съм Тото и вие се намирате в подкаст ли е, какво ще да е. При Тото, тук където си кана различни гости, си говорим за различни неща. Не може да си говориш с Годжи и с графа на и същите. Не става, винаги е различно. Та най-накрая, както ви казах в предаването Тото 5, предлагайте ми вие гост. Накрая да изберем един гост, който вие сте избрали и който аз искам. За да се съвпадне мене къде. Не само гледате разговори, с които си говоря с хора, които аз искам си говоря. Сега вече е надвойно. И за вас, и за мен. Обаче, има едно нещо. Знаете ли автомобила Линкълн? Линкълн. Винаги съм си мислил, че е кръстен на човек. Може и да е на човек. Не е никаква идея. Обаче знам, че днешно време всичките коли, които карате, рано или късно ги кръщавате на този човек. Ще питате как. Ми е така. Все в един момент се случва нещо и ги кръщавате... Знаете как. Защото сте видели заглавието, не, какво ви обяснявам повече. Той човек, аз го познавам от годините, в които ми се наложи да си купа аз една кола. Един Seat. И да, за първ път си купих кола, която ползвах повече от една година. Обеща ми, че е добра и верно беше добра, за което съм изключително благодарен, но ще стигнем и до там. Първо това е един човек, който е изключително експресивен, който го прави много чист за разговори, който го прави много откровен и много искрен. Той един човек го намерих и съм си го докарал тук при мене. Докарал. Това ключова дума. Нали? Точно така. Как си го докарах? Той ремонтира това, дето го докарах. Ей, Тото, оправихте ли кю седмицата? Време е да го питаме него. А именно Филип от Бричка.com. Абе, така ми стана интересно. Викам, кога е това, дето? Аз си го гледам тук на първо лице. Много ти благодаря, братле, че си на гости при мене. И гледам така, си пали сте ми и си ви гледам и чакам да видя госта, това аз трябва да го обърка се. Братле, преди да започнем, само ще кажа, това е неговия YouTube канал. Отидете и го последвайте, понеже него никой не го следва. 200 000. Никой. Почти никой. Филка, вече мога да ти го кажа след всичките тия години. Много ти благодаря за този Seat. И доколкото разбрах в гостуването ми при тебе, това е Seat-а на Яската. Да. Нали така? Да. Знаеш ли тук наскоро какво се случи? Понеже аз постоянно си пускам сторите, върте. Това ще е интересно. Обещавам ти. Че ми изненадаш и пак. Да, братле. Погледни сега какво имам тука. Да, да ви колко кода и колко пъти имам, примерно за 3 дни, кодове за рестартиране на паролата ми в Instagram пробват се. И в Facebook. Пробват се. Аз знам, брат ми, един случай, за който хората също знаят, но аз искам да те разпитам още повече. Сега има нов, по-интересен. Само да си довърши въпрос, за да знаят за какво говорим. Опитват се постоянно да ми влезат в Instagram, да ми вземат YouTube, да ми вземат Facebook. Това е постоянно. Обаче при тебе почти бяха на ръба. И тогава си работил най-вероятно, не знам, предполагам, с Ясен, от който аз купих Seat-а, който ти ми продаде. Сиреч, Seat-а, Ясен, аз и ти имаме общо. Киберсигурност. Кажи ми са, какво се опитаха да направят тия сополи малки келеменца с бричка.com? Да. Buy the merch. Ама не знам, това ми е интерес, защото сигурно като го вземат... Ма какво се случи? Ще искат да ме заместят. Не! Да, искат да ме сменят. Да. Ама ако искат, аз ще ходя да отпуска, па той да дойде да поработи малко. Значи, как е? Значи, сега тук сериозно. Тук като пише нещо, някакво число там, това 201к или там 100к или 20к, без значение колко каса. Едно време имаш такъв трактор, К700. Има, да. Да. Е важно, че имаш отговорности към тия хора. Всеки, който е направил канал или каквото е произвел, има отговорности и като излезе им каже нещо на тия хора, дали ще са деца, дали ще са подрастващи, дали ще са големи, трябва да говориш сериозни неща, защото иначе си излагаш и май ще си излагаш, ще направиш така, че навредиш на някой. Затова не може всеки от кул и въже да дава къл на някой, и то не на малка аудитория, и да ги обучава, защото трябва да поемаш ангажимент към това, което си казвам. Ние правиме тука, бричка.com, това е шоу, автомобилно шоу, в което идеята е хората, когато се забавляват, и да научат нещо полезно. Затова имаме друг сайт, който, нали, е всички, брички.com. Там е вече, който не ми харесва, ми гледа
киселата физиономия или не съм лицеприятен на външен вид и да ми слуша глупостите, там да. Си прочете човека кое е полезно за него. Защото нещата, така. Които правим, трябва да са полезни. И какво се случи? Ами нищо, какво да мога да се случи? То се случва в цял свят, не само в България. Най-забавното е, че то пич се казва Филип Филипов. И той си е рекал... Да, само фамилията е различна. И той си е рекал. И мани, ама се родил и в същия месец. И си е казал, това съм аз, бе. То ми е направо фирма, дай се взим. То съм аз. Кай чест. И пича, напри си човека там, сайт, продава си коли и то гадното е, че хората ми звънат на мене и вика, бе, какво става? Викам, не знам какво става. От Филип Филипов и Филип Лазаров са двама различни. Кажи, бе. Така, обаче дошла му смелост, па решил па да ми влиза в канала. Чакай, да ти краде да и канала. Да ми краде канала, там почти, работи, еди, какво си. Звънах на Яската. Господин да. Киберсигурност, който yes. човека го разчекват постоянно по телевизията, ама това що стана, това стана, що стана. Да. И той вика, и аз какво да им кажа, аз предварително съм ги предупредил цялата държава, какво трябва да стане, ама те като не слушаш, така става. Вика, моля ти се, помощ. Да. И помощ, звънахме на ГДБОП ДРВР и така случиха се нещата. Тома дошло смело сбил пил две реки, чай да пробвам и така. И се опита да ти вземе бричката. Не, по-грозно наш кое. Аз се мъчих се да се свържа с него, звънях му, да го разговорите. По телефон не дига, писахме имейли, нищо. И вече като се обадихме в супер хостинг да си прибереме името, защото разбира се ние си имаме всичко законно и редовно, както си е редно, за канала, за името и така нататък. И пича вика, звъни ми, ма може ли да разговарям? Вика, може. Ма, що ми взимат сайт, той си е мой. Викаме, па няма проблем. Викам, ти си го измислиш четворка, нали? Еми да. А той е такъв нагъл, бе, ама нагъл до безобразие, разбираш. Да. Ама то си е мое. Е, викаме, ти тениски не продавали бричка. А, не съм. А той ги изтрил, разбираш. Значи аз съм си поръчал тениски. Той продава. Продава си тениски, продава си тако. И искам да се обърна към всички. Да, всички, които имате канал, че без значение за какво е. Всички звезди, всички певци, това ако ви се случи не е готино, защото всичкото отива. Изведнъж едно време, като бехме малки, имаше един филм. Ама как се казваше, бе? Не киберпространство, ами хакери. Хакери, и точно да, така, хакери. Взимаха да. Им такова и аз се смехих, как ще ви го вземе? Е така, ще ти вземе всичко сутринта, ставаш и нямаш нищо. Няма ти сметката, няма ти личната карта и ти си, даже и отпечатъците ти ги няма. Но готиното е, че в много спорове, е тази муцуна нема за сега как да я вземе, то се не си я изрежда или някой не си я монтира нещо. Добре бе, ти се свърза с ГДБОП тогава, нали? Обаче, като той се представя за тебе, защото реално той краде. Това се казва да. Подвеждаща реклама според закона. Да. Подвеждаща реклама. Той се опитва да ти вземе и това. Фактически той опитва да се постави в твоята самоличност. Това не е ли опит за кражба на самоличност, бе, брат? Освен. Ами хората трябва да разберат, че то е много по-лошо от това да ми бръкне в джоба и да ми вземе 20 лева или 200 много, лева. Много по-тежко всичко. И според закона. Всичко, да. Според закона, това е кражба на самоличност. Хората трябва да разберат, тия, които се опитват да крадат инстаграми, че пичове, вашите IP адреси, откъдето се опитвате и на нас ни праща кодове, на нас ни праща вашите IP адреси и ние знаеме къде сте. Дори да сте ползвали VPN, пак има вариант по който да разбереме къде живеете. Да, друго исках да ти кажа за ГДБОП, защото тогава свързахме с ГДБОП. ГДБОП се свързаха с сайтовете, в които е качено и ни изписа IP адресите, от които е качвано. Нали, знам всеки кой къде живее, нали, откъде е качвано. Дори през VPN те ни даваха по-точна информация и ни даваха откъде са качени. Аз не съм завел дело към нито един от тия, защото знам, че това са деца. И знам, че ако заведа дело към тия деца, аз ще съсипа целия им живот. Защото те разпространяват порнография и правят какви ли не тъпоти, нали, на мой гръб. А те не знаят дори защо. Но те не знаят закона, да. И аз не съм подал дело за съд към тия деца и хора, защото ще им унищожа живота, въпреки че те се опитаха да направят това с моя. Ти какво направи тук? Заведохте ли дело? Не, то, значи в момента нещата са така, че някакво случи. В смисъл, някакво предупреждение, викат го, обясняват му, че не е прав, той се извинява, защото ти всеки ще каже, закон е такъв, че той мога да каже, еми аз без да искам. Това е като в България. Сега ако някой тръгне да влиза във вас да. И влезе и го фанеш и му се обадиш полицията, защото в Америка мога да застреляш, тук нищо не мога да направиш, защото нищо. Той без да иска се объркал и е залитнал и е влезнал във вас. Той вика, вратата беше включена, ти викаш, тя беше заключена да. И така общо взето са ни такива нещата. Но сега има много изненада. Давай!
новата изненада е за абсолютно всички, които гледате и сте фенове на Бричка, или дори да не сте фенове на Бричка, но сте играли за играта. Подарихме, както знаеш, един Мустанг. Да, да, точно така. Така, и какво се случи? Ето тук, подарихме Мустанга. Ето го. Да. Идеята каква е? Че тук тия готини пичове от Мос Ауто са много готини хора, те не разбират от автомобили. Това са двама души, които са страшни душички като хора. Да. И аз започнахме да работим заедно, да им помагам те да вкарват коли в България от Канада и Америка, само защото колите са готини. Този Мустанг беше такъв, да. Да, този Мустанг всъщност го... Ама защо аз не искам да ги рекламирам, аз искам... Не, ние си говорим с тях. Да. Те хора правят така, че колите, които в България, нашия скапан пазар, който внасяме бокуците от чужбина, те правят така, че за хората, които имат малко по-голяма финансова възможност, да си купат хубави коли, да, от Канада и Америка. Те не разбират от автомобили. Така. И ето, решиха да подарят 5 ваучера. Те продават услуга, те не продават коли. Услугата. Ти си харесваш колата, сега няма да продължаваме. Те си харесваш колата, те ти я доставят, те са доставчици, те изпълняват услуга. Те продават услуга, те не продават коли. Така. Много е важно, защото хората не го разбират. Аз си купа кола от тех. Да. Те не разбират коли, как ти продават кола, бе, брат. Да, да, да. Така че. Тая кола, хората на панали се, тая кола не струва 100 000 лева. Този автомобил струва около 20-30 000 лева. Това е автомобил, който отговаря здрав, безпроблемен, много ефтин за обслужване, защото американските коли са такива, американците не обичат да плащат. И какво става? Пускаме играта ние, като е абсолютно безплатна. Кажи, никой не трябва да даде една стинка, не трябва да даде един лев. Вече свърши, не мога да играеш. Не. Ай си ми познат. Така. Какво случва? Тук даваме 1000 и кусур лева за програмата, която изисква нотариуса, това деца джурка. Това трябва да случи пред нотариус. Пред нотариус. Ето го нотариус. Да. Дойде. Па той неговия част. И не му каже нотариуса, пича, 10 часа, седнеш си штука. Човек да, каза, имате 30 минути, ще дойде в толкова часа, всичко така мирно ранец подредем. Ум, трескаме го това нещо, пада се на едно момче, Божидар спечели, обаче един месец по-рано, дай, бе, някой прави, не знам как става, някой хакер, аз не разбирам от интернет. Прави си профил с моето име, прави си профил с моите снимки и почва да пише на всички участници, че са спечели между 1000 и 20 000 евро да си изпратят картите, плашовата, плюс паролата. И направо не мога повярвам, че има много хора, които го направиха. И те са му пратили карта и парола. Карта и парола ще отпечелят 1000 евро. Благодаря ви, пичове, за доверието. Благодаря на всички, че толкова ми вярват. Обаче, аз излизам и ви казвам, печелите Ford Mustang 5 ваучера, не 1000 паунда или 1000 евро или 1000 лева. И този пич още продължава да го прави в момента. Е, днеска, преди малко, преди да влезе в студиото ми, знае човек и ми каза, бе, един ми пише, че ти ми пишеш, че печела 1000 евро. Добре, дай го набараме, брат. Как? Обадих се една боба. Казаха, Фейсбука не ни дава възможност на нас ние да го спреме това нещо. Ние го докладваме, той прави нов. Да, това е безкрайно. И изпращаме всички. Здравейте, вие спечелихте дъръбър. Добре, дай кажем твоя Фейсбук и да се види твоя Фейсбук и да се забрави това и да не се връзват кой, че на никой. Едно към едно човек, той прави Филип Лазаров, моя снимка. Ти сега ако влезеш във Фейсбука, ще го видиш. Стига. И Фейсбука не иска да го спре. Не иска да го блокира, не иска да има друг Филип Лазаров с тия снимки. Не става. Кой е това, бе, брат? Да я знам. Може да е някой, може да е някоя дама. Не, кой е то в Фейсбук? Във Фейсбука пишеш Филип Лазаров и сега веднага ще излезне. Ти не му повярваш, а? Това трябва да покажем на хората, кой е твоя и само твоя профил и точка по този въпрос. Ма няма кой, всичко е brichka.com с вушито. Значи тия са ми моите, аз не влизам в... Ето го. Това е твоя. Значи тия са си мои лични, ама аз не влизам в тях, аз във Фейсбук не влизам, аз не разбирам. Ето го пича. Ето. Измама. И пише, дай надолу, сега като разгледаш, виж, за всички късметли, 20 000 победители, отдолу Слави Трифонов, съвършен, значи той гледай, той си е направил на Слави Трифонов профил и си е отговорил даже. Дай надолу, дай. Сега искам да видиш какви хора участват. Башиктуш Мушат от Нова Зеландия. Виж, това са мои видеа, които той си копи-пейст и си качва някакви неща, пич. Да, пичове, първо. Не мога да си помислите, че във Фейсбука Филип ще има 2 лайка и 12 лайка. Това е бах ти булшита, брат, огромен. Верно така е. Добре, как мога да се вържете на такава дивотия, бе, пичо? Не, бе, искам да питам, как може, като нещо ти го подарявам, да ти искам паролата за картата.
Да, заповядай, дай ми 1000 лева да си взема две и ще ти вкарам. Не бе, защо ми е паролата? Аз ти ги превеждам просто, по сметка, ако ще ти подарявам нещо. И при положение, че върви играта, но голяма част от хората, които искат да играят, интересното е, че те, стига, бе, те не гледат дори видеото. Той само го споделя и вика, ето, играх. Е, що не изгледа видеото, да виж какво казвам, бе, че има 5 ваучери и една кола. Така че ти се учудваш на Филип Филипов от Разград. Това е бати шока, бро. Това е бати шока, брат. Така че изненадах ли те? Изненадам, защото е прясно. Разбира се. А на мене ми е интересно, че продължава след играта, а па мене ме очудват не той, че продължава. Той си го измислил като бизнес, прави си го то. Защото това за мен е брутално да лъжи хората и да лъжи децата ни. Да, и да им краде парите. Да, некой е дал на прилът нещо да подари и да те щави друг. Много грозно. Много гадно. Милка, верно ли майка ти има Луна Парк, бе, брат? Чакай, но... Чакай. Как? Като каза, как Луна майка парк, ти има Луна. И аз се притесних, разбираш. Да, майка ми работи към Луна Парк, след това там някакви промени. Аз съм бил дете 90-те години, но имаше блъскащи колички. След там бил си по Луна Парк. Етиенско колело, перотропер, това дет се върти на една страна, захарен памук, кремчета, помниш и тия кремовете, дет се правиха от яйца. Да, дет се спускаха. Дет се лижиш, да, дето го джвакаш. После, после имаше пуканки, имаше, като твоята игра от татъка, такива в цел фургон. Дай да им кажа, се джигаше. Очаквайте в Даркада Филип срещу... Не помня. Аз съм забравил също кой беше. Еми да. Но бих ли не? Не помня. Също не мога. Очаквайте го в Аркадата. Мога да съм паднал сега, да я знам. Така с идеята... Да, да, имаха цел завод и аз блъсках като откача. Мога съм и паднал. Да, защото после и сегата излезна и там малко съм се разглезил с джойстиците. Тук още малко съм забрил някакви движения. Имаш ли там някакви истории с мацки, защото по принцип момичета там са... Ааа, бе, на блъскащите колички! Чай са четири жени и тая... Не, тия не ги бърна. Абе, сефтето нещо, да, не е сефте, добре. Едно пуля кинче. Кай чест? Лъжиха, че съм с 2 години по-голем, защото си бех по-високи. Чак тя една хубавела. Агнешка, леле, Агнешка ли? Не знам, то заради нея, като Ван Дам бех на пяска. Чак сега, тя е дошла. После возих в количката. Ема то това си е сага цел седмица. Аз стоиме, скарах на морето, е, ти какво си мислиш? Такива готини номера, приема. Майко, ще бачкам на пълнките. Добре, отива на пълнките. И приема до някоя девойка, разбира се, Сол. Той е в бурканчо от детски храни, отгоре пробита с пирон. Да, спирон. Да, добре са дубките, само, да. Само ще отвиеме. Сол, да, ето. Викам, нищо е нови, аре, колко съм начин. После ми писне захарния памук, изям 4 захарни памука, да. Стане ми лошо, после кремчета, после ходим, нам си какво. Ай, такива само забавни истории бех. Това е бати якото, брат. Блъскащи колички са много добър. Това ли ти беше любимото, блъскащите колички? Ими, той е с коли човек. Волан имаш, даваш газа. Не мога да лъзнеш. А това на колко върна, колко години си бил? Ими, всичките тия, 5, 6, 7 клас. Как си трябва? Тогава ли те запали яко по колите? Господ, като създава нещо, си има цели. Всеко нещо е създадено с някаква цел. Моята цел явно е била тая. Защото аз много дълги години се лутах и се чуех какво да правя. И всъщност е това. От дете аз карам един футюл с една чиния. Да, газ бам и поудеваш. Бам, бум, трес. Нали, всички видове колички събирах. Малки, големи, колички с дистанционно. Борагото помниш и дай. Абе, Бораго едно време да имаш, беше голема работа. Ти ли си това си беше матчбокс. И все още си ги пазвам, имам 2-3 кашона, всичките картинки, дъвки, тубове, знаеш ли, че аз съм чул, че нашите авери от Абсурд имат най-голямата колекция в България от дъвки, турбо, картинките. Обявявам им, имам да си менкам с тех, ако искат, плюс това имам, аз имам и бомби-бом, имам и всичките турбо. Да, брат. Така че мога да направим едно изложение. Добре, бе, това ще я те питам. Коя ти е страстта, която е започнала в автомобилите? Да ги оправяш или да ги караш? Не, аз не. Аз съм завършил да това. Учил съм го това, което казах по-рано. Когато правиш нещо, моля ви се, бе, хора, това е апел към вас. Говорете за неща, от които сте учили и разбирате или правите. Не дейте да бистрите мозък за всичко друго. Знаем, че българин разбира от футбол, жени и коли. И в същото време нито едно от трите. Моля ви се. Нали, не ставайте доктори, не лекувайте коронавирус без да сте го изкарали или без да сте учили за него, защото тия деца учили и те не го знаят. Нали, не дайте, по-скоро не го дайте. Та, идеята е, че тук аз съм го учил това, това съм завършил в момента нещо, което не знаеш, съм студент. Да, бе. Да, уча в НСА, автомото.
Аре, това го имаш дисциплина ли? Да, дисциплина. Автомото, за да можеш да разбираш от коли, да можеш да даш, да се обясняваш как се кара и какво се прави, трябва да вършиш там. Да, ти преподават, мен е преподавател Владо Илиев. Той по-добре ли знае от тебе или? Той много знае. Браво, браво. Значи, Владо Илиев не е ли? На Митко Илиев баща му. Точно така. Точно така. Това са критериите в България и няма как. Оттам учиш. От извора. Да, брат. Това е точно пиеш от кладенец. Практика, да. Така, с факдено ледено ти истине грълцето, но няма как. И оттам насетне, аз ремонта не е моята страст. Моята страст е усещането от автомобила. И това, което ти казах. Много. Имаш ти картинка. Моя живот са мечтите. Всички трябва да мечтаем. Най-важното нещо е да имаме мечти. Без значение колко са големи. Защото ако я осъществиш, какво ще правиш? Трябва нова веднага. Да имам картинка на дъвка турбо. Да имам корвет. Не да имам, да го видя на живо. Ходе през пет блока да видя Понтяк с паднали гуми да си го гледам. Да, Ицо Хазарта ходил да гледа и той едита, и аз съм ходил и сигурно по едно време, не е същия. Картинка на дъвка турбо. После да се повоза съм си мечтал. И после да си го купа. Не ми трябва корвета, който имам. Но да, това ми беше мечта и аз си го купих. И после усещането вече. И веднага трябва да имаш нова мечта. За да можеш да живееш, да имаш идея за какво го правиш. Затова ли така, като бях на гости при теб в Бришката, затова ли така се фърли за тази Q7-ца, защото ти казах, че ми е била просто мечта, не кой знае каква кола, но просто ми е била такава детско усещане, което съм искал да се докосна до това, за да знам, че... Това е една част от нещата. Много ми е криво обаче, когато някой бъде лъган. За мен е, затова направих и Бричка. Затова и бизнесът е така. Затова занимавам и с коли, защото ми много мраза хората да бъдат лъгани. В смисъл, не може нещо, което струва 5 лева, да вземеш за него 500. Може своята услуга, това, което ти правиш да го си оцениш колкото пожелаеш, но не може едно нещо, което една тази чаша, ако струва 5 лева, ти не може да излъжеш, че струва 50, защото тя наистина струва 5 лева. Кажи ми най-честите трикове, които правят монтьорите. Ами и от това нещо ти ме спаси първо, преди да продължим да кажем, да, Q7-цата я оправя за една седмица. Дадох 23-4, знам ли по фактура, ще ги видиме. Хиляди, за да я оправя, Филип я оправи за 500 лева за една седмица. Не, брат, Братле, много съм ти благодарен, защото я обичам това. Това са го направили хората в сервиза, просто тук идеята е, че преди това некое е направил така, че ти да ги даш тия 23. Кажи, какви са най-честите неща, които се опитват да правят монтьорите, майсторите, на обикновените хора, бе, идва жена ми, примерно, ето, примерно, идва жена ми с колата. Си плаща. Думичката майстор е много сериозна дума. Думичката майстор е много повече от монтьор и тя е равностойна не на, как да кажа, не на аптекара, не на доктора, на доцент. Да. Майстора е майстор. В момента обаче думичката майстор се ползва като мръсна дума, защото хората до вчера, които не са учили за това нещо, изведнъж имат сервизи. Това го позволява държавата. Както и с инструкторите за автомобилите. И това е много сериозна тема. До сега се лигавихме, но сега ще обърнем наистина страницата, защото тук са много сериозни летат нещата. Много пари, брат. Не, бе, това е, човек е същото като кражбата. Това е измама кражба. Това, ако сега стана и ти бръкна в джоба да ти взема 2000 лева, е абсолютно кражба в големи размери. Да. Същото ти прави и майсторите. Защото най-честите неща са да не се сменят части, да не ти взимат сумата, която е, но най-вече това е истинската измама. Нали, ако ти смени някаква част и сложи голяма сума за труд, това е неговия избор. Неговия труд е преценил, че той е добър и струва толкова. Окей. Както ти взимаш пари, колкото ти прецениш дали ще пееш, дали няма да пееш, дали ще подскажеш, това си твоя работа. Да. Но предмета не може да струва, той си има цена. Не може ти да му я завишиш, а тя да струва толкова, защото това е грозно. А най-грозното е всъщност да ти кажат, сменихме ти маслото и да не го сменят. А голяма част от сервизите го правят това нещо. Това го правят много честно. Да. Защото как ще го провериш? Какво да правиш? Не можеш да го докажеш. Проблема е, че не можеш да го докажеш. А когато на вратата съдат още 30 човека да чакат, него не му пука, че ще излъже. Ти знаеш, аз имам със скандал имаме V-класа на Мерцедес. Ние обслужваме в Мерцедес. И аз ти казах, Филка, обслужваме Мерцедеса в Мерцедес и ни слагат едно масло, което издържало повече километри. Long Life. Съществува ли такова? Това не е име на маслото, да кажа.
Лонг лайфа, а това е стереотип маслото. Аз те питам, тебе, те е така чисто аверски. Абе, брат, съществува ли лонг лайф масло? Слагат ли го наистина? Това ми е въпросът. Въпросът значи, ми е сега, как нали ще също... докажа аз, че това, че той ми показва на мен е тази туба, не. Значи, че това е вътре в моята кола. Не. Ти сега аз може ли аз да докажа какво си ми сипа? Трябва си много добър специалист. Добре, но добре бе, ама няма. Законово, какво значи? Е, it's да. Not Jim Beam. И какво това? Разбираш ли? Да, да. Си се обутам чашата, ама как да го докажа? Да. Същото и с маслото. Как да докажеш първо, дали ти го е сменил? Добре. Въобще, дали не ти е източил едно кило и не ти е долева едно кило, ето, това искам да кажа. Е, това искам да кажа, да, врътка. Да. Това на нас не излиза много скъпо, на Мерцедес излиза много скъпо. Не, то не ти излиза скъпо, дали ти е сменил маслото. То ти излиза скъпо, защото си шупи колата. Е, разбираш, това искам да кажа. Въобще като цяло, в последните 10 години, абсолютно в световен мащаб, ще дам, директно ще го кажа, бе. Ако до 2000-та година или до 2005-та марките, всички марки на света се правеха от инженери колите, сега се правят от маркетинга. От дизайна. И от пиара. Да. Не. От, а от маркетинга. От счетоводителя. Тоест той смята колко трябва излезе тази кола да прави далавера фирмата. На него не му пука дали е здрава колата. Има цели отдели, това абсолютно всички трябва да го знаете на света. Има отдели, които смятат една част кога се щупи. Те си я залагат, заради фирмата я произвежда много по-често. Да. И затова всички казват, на тая е слаба предницата, на нея е слаба турбината, на она. Не, тя е направена просто. Ти да отидеш да си я купиш, да внасяш една вноска от 500 евро на месец, тя да изкара 3 години, ти да я върнеш, тя да дойде да си я купи някой като нас в България, да, а ти си купиш новата кола като си Хайнц. Разбираш ли? Щото Хайнц там работи, еди кво си, той кара такава кола. Така. Само в България е тука, аз работя на бензиностанцията, сипвам гориво, обаче карам А8-ца за 10 000 лева и нямам гуми, не съм обслужил, да, тя умрела, да, и всичко това е, приключва. Това е. Козата си сака пръч, хората са оказали. За какво си купуват, ти ще ми го си, защото ти си, работа, си среща повече такива хора, защо си купуват скъпи коли, а не могат да ги обслужват? Заради коншията. Защото, ми се, защото на всички ни се иска, но това можеш да го направиш в България, не можеш да го направиш в чужбина. Ти ако живееш в Германия, няма как със стандарта ти за А3 да караш А8. Разбираш и не можеш да си го позволиш нито с лизинга, нищо, нито с изплащането, нито с техния НАП. Нищо, да. Разбираш и те ще дочекат, господин играч. Как ти взимах 1000 евро заплата, пък караш на лизинг за 3000 евро? Да, не да става. Но тук в България оният труп от там, който е на 15 години е умрял, защото всички коли след 3 години вече са трупове. Нашата работа е така да избереме най-свежичката, която е да освежиме и да дадем едно човека да кара. Но в същото време това е България, страната на неограничените възможности. Нещата, които могат да ти се звучат тук, никъде не могат да се... Добре, какво е правилният избор тогава? Какво трябва да направи един човек? Примерно, трябва да си купи кола, обаче хем да е за комшията. Значи първо е задраска комшията. Добре, окей, това е добър отговор. Хем да му върши работа. Значи не хем за комшията, просто да му върши работа. Има няколко вида коли. Едните коли са по необходимост, другите са играчки. Ето тук мога да видим. Ето, играчка, да, кола по работа с цел. Пускам играчката, разбира се. Да. Това е един автомобил, който единствено и само е като да си купиш, да предложиш на жената с пръстен от 20 000 евро, защото има диамант. Значи нито диаманта ще готви, нито нещо ще свърши, нито ще изпере, но всъщност имаме диамантен пръстен. Стойностите няма значение. Въпросът е кое ти върши работа. Тук това е играчка, която е за хора, които могат да си го позволят. Има ли някаква универсална кола? Всички мечтаеме. И то нека да го има, защото ти представяш ли си, ако го няма, какво ще правим? Ние ще сме чисто голи, човек, без мечти. И аз тия, да, това е мечта. Тия хора, дето могат да си ги позволяват без никакъв проблем, там аз направо съм се чудил тия за какво живеят. Мултимилионери, милиардери. То, какво става сутринта? Това му е целта. И аз това съм се чудил. И знаеш какво се чуда? Е, тия хора, освен да стане сутринта и да помага на хората, какво прави друго? Какво прави след 40 години? Да. С един метър ще купим по-дълга яхта, ще купим малко по-голем остров. В смисъл, не разбирам, наистина.
Ей, колкото и пари да имат, накрая трябва да ги съберат в 2 метра земя, нали знаеш? Не, не, има една много яка на един. В Фейсбук има една много яка картинка, там смъртта, един пристига се едни куфари, смъртта му прави така и там много куфари, нали, защото те взимате без куфари. Да, там багажа, там места. Места. Аз виждам в разговора ни, братле, че ти си човек, който много държи на това да има мечта някой. Да следва мечтата си. Абе всички трябва да имат, бе. Ти ако нямаш мечта, нямаш, не си човек. Мечтите... То, как, от най-малкото. Ако ще да утре да си купиш някаква по-яка ракия до две значения. Мечтите виреят свободно при децата, нали знаеш? При малко ми каза за едно друго дете, което е ходило някъде си, за Ито Хазарта. Ми каза. Аз съм огромен фен на Ицо Хазарта. Кой не е? Чакай сега. Чакай, аз пак се бъркам, защото много често... Айде, стига пак с Тото Хазарта. Не, много ви разберам, човек. Значи, Тото от абсурд и Ицо от скандал. Или не. Разберете. Ето как не тук много се изненадам, между другото. Тук го закара да вземеш трабант. То беше велико. Между другото, наистина ли... Това ми е друга моя мечта отзад, между другото. Реализирана. Това е с... Отиваме вече, ставам дърто, магаре на рождение ми, жена ми слизи и ми вика, аре бе, пубертет, качвай се в мъжата, отиваме на вечер. Ео, бау, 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 кик, кик, бау! Стигнахте ли до вечера? Да, стигнахме, имам риф малко на бензинче. Брате, верно ли, Bridge on Board, част от идеята на Ицо Хазарта? Не част, тя си е доста негова. Ето виж, това е много яка история, братле. И Ицо и вика, що това е, направим нещо. И аз вика, какво направим? Ето и го наприх. Той какво вика, качима в колата и да се разпитваме. Еми не, някакви идеи от него идеха, то е изключително личност. Изключително значи, Ицо. За мен е... Ей, тук е с Вовото, помниш? Да. Толкова беше щастлив за това Вово. Много беше готин. Значи аз като го видях за първ път с това Вово, бяхме в Банско на един на едно участие, той дойде с него и аз викам, ей, Ицо, той тъма съм го взел. Ма сега вече не е с него, сега Алексас взе, доколкото знам пак ти му помогна да си избере Алексас. Ми, той имаше някакви идеи. Значи, виж, автомобила, когато е правилно подбран и избран, абсолютно по него мога да прочетеш какъв е човек. Ето за това искаме да говорим. Автомобила си е чист психопрофил, който разбира от тия неща. Моята работа е изключително важна в това, когато дойде човек и поиска автомобил, аз да правилно да го напътствам според начина му на живот, защото автомобила си избира за какво ни трябва. Както започвам да ти разказвам за играчката. Играчката си я купуваш, тогава пожелание да си я имаш, може да не я купуваш. Но това, което ще ти върши работа, се подбира автомобила. Къде живееш? Колко човека сте, къде ходите, какво правите, градско, извънградско, ходите ли на планина, караш ли ски, не ходиш ли, имаш ли куче. Защото един неправилен един неправилно подбран автомобил всъщност ти е тежест, а не ти е плюс. Ти много държиш да е в помощ автомобил. Ама това му не имате работа от точка А до точка Б по най-сигурния и безпроблемен начин. Като казваш, всичко друго объркване. Като казваш, че са профили, аз съм чул, нали, че си има диагнози. BMW шофьор, Едикова си шофьор, Подкаскорса. Диагноза. Има ли такива наистина? Под какво напрежение, под какъв стрес? Но всъщност... Но всъщност проблема идва от там, че хората ги избират по външен вид и по цена. А рентабилно би било? Няма рентабилно. По това, рентабилно е по това, какво можеш и по това, за какво ще ти върши работа. А какво? Много ни си искаме, на всички ни си искаме. Да, аз не мога си представите на то. Как скаше Ростачето от Омилия Скронички? Как му харесах яхтата на Абрамович, Абрач? Ама не, мама, не ставаме, мама, не ставаме. Ми не става. И защото сме си виновни ние. Не ни е виновен никой. На първо место сме си виновни ние. Значи ние не сме се погрижили. Като не ти е виновна държавата, ти си я наприл тази държава така. Ама те! И винаги ние българите имаме едно ама те. Не, не сме българи, целия свят. Ама те, кои са тебе? Те сме ние. Да. Нали те работят за нас? Аз от политика нищо не разбирам. Знам, че взимат заплата, да, но има от принцип. Държавата, па ние даваме на държавата, ние работиме, па тази държава ни е дава, па ние е взела, па ние... Но всъщност това е един кръговрат и толкова не зависи от нас. Да. Значи от нас ние трябва да почваме от точка А и от точка Б. Не да ми вика, ама той си фърли фаса през вратата и аз затова го фърлих и пликчето. Ти го не го! Ти не го фърли! Остави го гошо да го фърли! Като 20 човека си вземат плич, то ще му стане неудобно. Да, въртле. И тогава ти си го избираш. Това е. Ама то 30 години работихме да фърляме плич, то са 30 години.
Лиони вика, ма те в Испания фърлят на земята. Да бе, ма те в Испания работят на една улица 47 чистачи. Да, той може да си фърля. Може си фърля. И той си и плаща. Той трябва да фърля, защото да. Тония трябва да взима заплата, да, за да има какво да яде. И аз това го казвам. И аз това често го казвам. Така не фърлиш фаса ли? Не, не. Никога не си свърля букука навънка. Но и аз това съм го чувал, брате, с това с Испания. Не знам даже толкова ли та държава не стреля така. Но едва ли. Ама то е трудно да си мъжи, защото се доказваш. Аз ги разбирам хората. Той те трябва да става сутринта и почва да се доказва. Първо на жена си, после на децата, излиза от кене. Оттам излиза навънка, почва да доказва на комшията, почва да се кара с комшията. Защото комшията наприл на четка на жена му, па тя за се направи на отвор, нека за та комшията, и ти почваш да се държиш на комшията, слиш долу. Как си е колата, почваш да спориш с стола на светофара, са, може да гледам лета, аз съм знаем мерца и са сега чуш права, да? Отходиш на работа, почва помачка началника, оттам почваш да се държиш на началника, не мога, псуваш го с това, после на обед, следеш на опашката, ръгаш то, трябва да пуцаш тапа, тя пък ти се дърви, па тя ти направиш, оттам отива, па ти с нея не мога да не, пусни на опашката, то не мога да ти се състезание, идете да пикате, с колегата, пара го мериш, оттам се прибира. Няма спокойствие, че. Не, набеля. И ти не можеш и мъж. Не можеш, е това е проблема, бро. Прибира се жена. Я съм изкарала 200 лева този месец повече. Ти имате да. Пак на тебе, той ти стане от 10 до 8 сантиметра. Няма спокойствие, искаш да си легнеш, децата на главата, от тук жената, после тъщата от тата. Айде, само рисовина вода, че ми пият. Проблема година, разбираш. Какви са тия туалетни безключалки? Да си се заключиш на спокойствие, после да, радиото и кажи, да, тук съм цара и господар. После жена ми вика, що седиш 20 минути в кенепа? Седиш ли така да ти е ръсно? Дай ме ръчука. Как? То трябва да се седи. Знаеш какво прат монтажи си, те такива като тебе, сега с 8 камери. Аз ти да не знам, аз съм бил Big Brother, аз ти да знам. За като идва психоложката, би ли приел секс с Владка? И аз казвам кога? Тя вика, еми принципно. Викам, ако не съм жена или съм жена? И те викат, не бе, не си, сам си, били при секс. И кой не би правил секс с тази хубава жена? Факт. И те после пускат ме, били при секс с Владко, прежат го, да. И ай, ай, после, че било друго. Ама брат, аз така бях в Big Brother, даже имах разговори, на които разговорът тече. И разговорът тече, и аз съм в началото на разговора с една тениска, в средата на разговора съм съвсем друг свичер, брат. И в края на разговора съм на друго място, съм в двора. Обаче такъв. О, тъжно, съм и хората такива. Ти как можа там да реагираш така? Викам, аз реагирам на тази ситуация 4 дни при това положение. Обаче, магията на телевизията. Тук теглиме печелившия. Да. Така, качваме видео. И момчето, обаждаме се, чуваме се с него. Да. Сега ще изкараме видео, в което ще има как му даваме колата изненади там да видим. Абонирайте се за brichka.com, ако не сте, за да видите как ще се случи цялата тази работа. Звъни на момчето и момчето си снима видео, защото той се почувствал кофти. Човек, ти печелиш кола, да. Ford Mustang, която си гледал на картинки и всички други му пишат, това е нагласено, това е нагласено. Едни дълги беха базикали, да, щом не си ти, иначе е нагласено. Да. Чето каже, си ти отдолу почва лате хорешо разследване. Един писал, това е снимано летото, той е покъс ръкав. Отдолу писал, а не бе, отзад с якета. Един му снимали часовника, колко е 12.30 тия лъжат. Те не могат преживеят, брат, че той е спечелил. Добре. Автомобил. Много, много, много би било яко Мосато да са толкова яки, че да подарят на 1 милион души по един Мустанг. Ще, да, ще да е баси, да, якото. Ще да е. Обаче ще да има некои, дето не е грабя. Кай, това е нагласено. Това е направено, бъд. 1 милион, ама на лайци били са 900 хиляди. Сема, бега, нищо не става от тия. Нищо не са направили. Както други гледаха, тая бати гадната кола, то варел гнусен, нали? Той не говори, жена го е припал, ама варел, гаден, гадна кола, гад. прав си, брат. Филка, има ли общо между жените и автомобилите, братле? О, те са едно към едно. Значи, гледай се, аз какво ти говорих това? Може си вземеш жена. Така? Да си вземеш това по стар български учен. Да си вземеш жена, дето си ти върши работа. И по челото, да. Си вършиш работа. Да. Може да имаш жена, дето да ти е за забавление. Стига да може си го позволиш. Те е вярно. Така. Може си вземеш работна, да, висока, проходима кола. Да. Може си вземеш, да, спортна. Разбрах. Може си вземеш с много защитени арпеци. Може да вземеш по-фина, може вземеш по-скъпо. Обслужванията там са доста сходни. Да, така. Ти смениш маслото, дали че кой е на гримюр на физио, защото ти си имаш поддръжка. А ти такъв ли беше като малък, брат? Ти не същия олигофрен. Диване ли си беше?
Да, постоянно бех за правдата, постоянно се карах с даскалите в училище, дойде му и го уважавам педагогически съвет. О, Боже мили. Да, и той дойде поне човека с цял живот тренирам бойни изкуства, той беше голема работа и кидис много. Мъжа право, удари шкафа, така, защото питахме дали бие децата, удари шкафа се разпадна, ние по тогава посещаваме всички часове. И един ми вика, бе, пази правилото на ученика, бе. Бъди незабележим. И сега ми каза, дай на обратно, бе, врача. Аз и сега не исках това да се случва. Кое това? Е, това сега, бричка хората, видеото и тези неща. Не искам хората да ме познавам. Да. Аз искам да съм си спокоен, да се забавлявам и да съм незабележим. То винаги е наобратно. Да, и аз се карам с даскалката по нещо, дали е права или дали не, после директорката, после айде забележка, двойка, безбележник ми пишеха всеки път. После карам се пред хода, карам се с кулшиите, все нещо не. Не мога да видя нещо, че не е уред и да не кажа, че не е уред. Да, не мога си мълчиме, бе, хора. Ето сега, наши колко неща има, които мога да правиме, обаче не ги правим, защото викаме, бе, друг ще каже. Значи, става катастрофа и всеки вика, що да звънем аз? Той сигурно някой друг е звънал на стори. Да, карам. Да. Звъни, бе, може си ти вътре, бе. И всички други, ако си кажат така. Ако се обаждаме на 112 на всяка дупка, хората си записват и идват и оправят дупката. Обаче ние мръг, тук има дупка, ката, кой е април. Ма звъни на 112, да. Обади си, те ще оправят. Звъни като и ти изгоре лампата пред бока, ще я направят. Ама ние като не уведомяваме и не искаме, ти като не си искаш, как хората са казали, поискай за да се даде. Това, брат, е велико видео. Искам да те поздравя за него. Да ви поздравя изобщо за идеята, за кампанията, да правите с... сейфти с Димитър Лев. Поздравявания, ама не е сигнал лайче до тук, гледай са. Не, бе, това е другия профил, заявите работа. Но това наистина ли е... Проверено ли е дали е световния най-бърз краш тест? Въобще не ни интересува. Не ми много яко. Не сме го направили кажи за това. Кажи го, точно така го кажи. Това видео е инициатива на Митко Илиев и на мене. Uh-huh. На екипа на Бричка и на екипа на Safety Driving. Това е на Митко школата. Safety Бричка Academy. Ми го направихме. И то, виж, СБА. Да, верно! СБА! Такова дет му пука, дет му е важно. Да, брат. За народа. Тук, СБА-то, да. Две неща е много важно, преди да започна да говоря за това да кажа, както започнах, спонсорите и рекламите. Всички почват. Не, тук не пускай реклами, а ти само платиш, то пускаш реклама, като ти кажат реклама. Да. Запускаш, защото ако няма реклами, аз съм окей. На всеки един от нас, на всеко едно гледане, да, по една кинта. Дали ще стане? Колко ще време? Между 1.20. Не знам, на един човек ще е едно начало, ние ще съберем 1.20. Не знам как ще стане. Не знам как ще стане. Тук имаш милиони кусор, ако ти го дадат. Окей. Okay. Този клип струва много. Значи, да. Това е един наистина експерт, който наистина разбира. Тук са събрали най-големите професионалисти, за да се случи това нещо. Да. Не за да направим световен рекорд, а толкова дигна колата. Да. Беше идеята да се ударим с над 200 км в час, за да се види. Тази инициатива е поехме заради това, че трябва да разбереме, че в България не е важно дали ще ни глупат или дали ще ни снима камерата. Защото ние заради това не караме с 200. Да. Иначе ще ехме камера най-постоянно с 300, колко може. Да. Тук идеята е да се види какъв е резултатът от това. Втория ни клип е за коланите. Той е много по-важен от този клип. От удара. Да. Защото не всички карат 200, но всички се движим с 50 без колани. Без колани, да. Така, има, отвори виж, няма 100 хиляди гледания сила. Което? С коланите? Да, не ми е интересно, бе. Да. За какво слава колан? Той си купи заключвалка, си го преметне отзад, че се оплете, се обеси, го сложиш, но няма да си слави колана. Да. Който най-интересно е, във всяка една марка, модел, марка кола, фирма, е събрал примерно 50 инженера, които са учили цел живот да го изчислят, да го сметнат. Да. Че ние сме актър. Кай си бе, аз колана, ти лут ли си? Аз съм играч. Да. Само да го кажа директно. 50 км в час без колан, умираш. 50 км да. С колан слизаш от колата и си стуфаш. Е, това е разликата. Факт. Това е огромна разлика. Живот разлика. Добре ли? Ти мислиш за другите. Ще правим всеки месец по един епизод да сме живи и здрави. Само сме живи и здрави. Ще правим по един епизод всеки месец. С Димитър. На горещите, да. На горещи теми. Следващия епизод ще е, ще ви издам, ще е най-големата пандемия в света. И това не е COVID-а, а е телефон. Телефон е най-лошото нещо, да. Защото
ти имаш три вида разсейване. Всеки един човек има три вида разсейване. Ментално, визуално и физическо. Телефона е трите. Когато го държиш, едната ръка ти е заета, когато пишеш. Физическата. Физически. Когато гледаш, нямаш физика и ментално. Женатика ти е написал, ще ти скина главата, защото не си взел лук. Да. За кюфтетата. Да. Да не говорим, че тук от разсейването, от емоциите ти имаш последващо разсейване. Това, че ти си в една вулан и гледаш напред, тук си мислиш други неща. Ако вземем пистолет, имаме 16-20 заряда, ако се качим в колата и ударим рейс, мога убием и 4 човека. Нали? Но ние на това не ни пука на нас. Точка. Е, сега като се кача в колата, ще извънна. Е, сега като се кача в колата, ще да, пиша. Е, сега като се кача в колата и тръгна, ще изпрата документа. Почва да се снимат, да се пращат, да се таковат. Нали? И най-ме дразни гордостта. Колко съм дигнал? Е, това е. Ма тя ги дига колата и не дига нищо, защото дига крана. Развитието на максималната скорост. Да, не е дигане. Развитието на максималната скорост, това не е фалесно. В смисъл, тя колата ги прави. Това ги правят инженерите, които са произвели Порше, Ламборгинито, Ферари. Ти можеш да покажеш това, което може да се повалиш и как си превел бабата през улицата. Браво, Филка! Браво, брат ми! Как си браво. Как си събрал, освен това бокул, когато си го фърлил до кофта, се навел, просто си фърлил и още една бутилка. Няма да ти натежи, няма си изхъбиш. Няма ти се смеят куншиите. И да ти се смеят да слезат те да го направят. Едно време се събирах там края, съботник ли беше, неделник ли се чистаха пред булка само. Да, правиха се оборки, им виках, помниш? Оборки, ако кажеш на малки, це тая, няма да ми говори. Да, тук да се върнем на клипа. Показваме спирания при различна скорост ЕСА, да го изгледат всички, да си го споделят и да си го гледат един път месечно, за да видят какво се случва. Защото при най-големите професионалисти официално е доказано, проверено е, няма клип. До сега беше официално, говорим за снето. Да, да, да. Катастрофи с над 300, но говорим обяснително, което е. Да, с цел демонстриране. Да, декрали ще са, демонстрация да се види какво се случва. Имаме с около 180 и нещо 190 км в час в света. Имаме, направиха 5G, 5-та предавка, удариха Ford в стена. Но превозно средство, в превозно средство с над 200 няма. Това е хубаво, защото сега така може да се покажат жертвите. Тук официално радара го гръмна с 208, но колата беше на пълна газ и тя ускори още поне 150 метра, над 210 км в час, но това не е интересно. Това е хубаво снах. Opel Omega. Гати, тя дигна толкова. Браво! Тя дизел, че там с малко тунинг, че сме понапреди, да има силици Е, боснахте тунинга. Изключителен късмет. Господ беше нас, че всичко мина, по-мет и маслоне. Аз видях в момента, в който ви блъскате там, се блъскате автомобила, братле. Видях стреса в очите ти на тебе. Ти беше такъв... Виж, нали, какво се случва? Едно е като си отстрани и виж как някой се удря. Едно е когато си го произвел и го виждаш как се случва. Да, брат. И сблъсъка е такъв, че просто е брутален. Всичко е... Абе, много е сложно. Има и предвид, че целият екип на Калин Керин, това са зверски професионалисти, като стана удара, 10 секунди беше пълно мълчание от всички човек. Ама пълно мълчание. Нищо, че се блъскат автомобили без хора. Не, нищо, че просто едно е да го видиш, защото те са 120-130 постоянно правят скали. Калин Керин е един от най-важните, тук подминава пънчето. 208 грамна, ама... Ски, брат, за какво става? 12 тона и половина е рейса, тон и половина му е задния мост, отреза се на две. Гледай за какво говорим. И тук нарочно идеята беше да ударим колата в задния мост. В задния мост, защото ни беше страх какво ще стане, ако е в средата. Мога да мине. Не мога да мине. И после кола да търсим хубаво. Кой го гони, да. Да. Страшни кадри, искам да виж, гледай къде се пръсна от налягането. Виж как остане едно място. Бляха. Да. Виж преното стъкло къде отива. Това са 20-30 метра, 12 тона и половина. Леле, майко. И после ще се почва от питкия бистрене на мозъци и беха писали отдолу. Е, това ще да те питам, братле. Как го избистриха това? Е, как бе, че това е пати смешното. Това е пълна глупост, пълна пародия. Кой ще се удари в рейс? Така, не, другу си кажеш се удариш в рейс, като по курс ти караш 300 примерно. Нали, това било някаква пародия, било жалко. Това как било станало, това как било станало. В смисъл, тук им предаваме кадри. Бричка не е, трябва хората да разберат, че бричка, аз не съм фактор. Аз не казвам как се дадат нещата. Много е ясно всички да го знаят. Аз съм очите на народа. Аз съм там и каквото видя, това им показвам.
каквото усетя, искам да им го предам. Защото тук няма как да дойдат да го гледат това нещо. 1 милион души на живо. Просто аз го снимам. Затова хубаво да ви покажам цяла България. Снимам събори, снимам забавление, всичко, което се движи, всичко, което е интересно, докато съм жив и здрав, ще ви го показвам. За да могат просто да се забавляват, да видят, да научат нещо. Знаеш кое е най-жалкото? Че ние сме снимали 4-те музея. Всички са луди фенове на BMW, на Mercedes, на да. Audi и на Porsche. Ние сме снимали 4-те музея. С хиляди оговорки да ни пуснат, да може да снимаме. Пак там вадиме едно такова, един кос, една вратичка си отваряме, че нито сме телевизия, да. Нито обаче сме и льолевци, за да ни допуснат от това нещо. Ние сме снимали 4-те музея, Porsche, BMW, Mercedes и Audi и те имат най-малко гледани от всичко. Всичките са луди фенове, но никой не ги гледа. Никой не е взел да изкара, да си кой ще си купи джанти за 5000 лева, но няма да отиде да разгледа музея на BMW. Което е това? Това са, бате, нали сещаш, имате ли чиптунинг за Fiat Abarth или аз се натупам на Бел? Какво беше там? И да, това е, да, това е, това е бате филма. А Филка, щях да питаме тук при малко така за Porsche, щях да питам за Porsche, що не си сменя дизайна, ама то не е моя работа. Друго, обаче, което ми е далеч по-интересно, има ли и каква доза, процент, бе, така измисли си го като процент, ти е entertainment и което е обучително в YouTube канала ти. Сиреч, кое ти е... Е, сега ще го питам. Кое ти е, кое ти е, кое ти е Top Gear и кое ти е Fifth Gear? Кое ми е шоу и кое ми е... И кое ти е Fifth Gear, обучителното. Кое ти е Top Gear и кое ти е Fifth Gear? Ми, това въпрос никой не го е задавал. Да ти кажа, а и въобще е честно да ти кажа. Защото все пак ти вече правиш контент. Основата е, че основата е винаги се гради. Виж сега, много хора започнаха да снимат. И да. Това, което започнах да, още от началото казах, е, че когато правиш нещо, е много важно да го мислиш какво го правиш, защото го даваш. Тоже, аз съм много разочарован. Има тук един влогър, който почва да показва на хората как да карат. А това е много лошо, защото кой си ти, че го казваш? В смисъл, имаш някакви завършени уроци, някакъв професионалист ли си, някакъв гигаразбираш ли си, състезател ли си, къв си. Но даже не искам доказвам. Хората ще им стане интересно. Въобще, не, бе, аз цъкнах бричката. Да, не заслужава да го коментираме. Но ти покажеш на някакви 18 годишни деца какво да правят. Опасността е огромна, брат. Отговорността. И. Опасността. Да. Що човек се качи утре, ще сгази една майка с дете. Ох, не ми говори, че направо поля. И хората това не могат да разберат, че ти се качваш и притежаваш двутон, тон и половина оръжие, което ти контролираш. И ако не се концентрираш върху това нещо, край, да се върнем на това. Всяко едно видео, което съм направил, което сме направили от екипа, защото да. Екипа ми е, екипа не е най-големия на света, не е Холивуд, но всичките супер ти екипа, професионалисти супер, и всеки си върши неговата работа. Но с тех сме направили, винаги се въртиме около идеята върху това да се покаже нещо, да научат хората нещо и тогава е шоу. Значи ага. Нямаме шоу, което просто да е шоу, ако не научиш нещо. Дори едно изречение да е, да, да е нещо, да, което хората да могат да сват. И ако изгледаш всичките видеа, които вече са доста, сигурно са над 350, сигурно. Много са, брат. Ще видиш, че винаги има някаква идея. Тези ревютата на автомобилите вторник 2 часа задължително има какво да научиш. Да. Нали, като научиш. Но петъчните, петъчно-съботните епизоди са винаги. Дали ще видиш бричка в Дубай? Нали, неща, които човек да види, бе, да разбере как живеят тия хора. Да. Тук беше също. Май и тия мангали, тия, защото имат много пари. Хубаво да е, окей, нека да е, без значение дали е така. Но те са там и ги има. Виж ги. Виж какво, изгледай го. Това било рекламно, това, що съм изкарвал пари, що съм им показал. Аз им показвам ето хората къде да отидат да си правят спирачките. Защото най-важното нещо в колата са гумите и спирачките. Не колко дига, как спира. Да, така е. Да. И аз това го обяснявам. Това е било реклама. Да. Реклама е, много ящи е реклама. Ма моята работа е аз да показвам на хората къде да си бъдат полезни. Наприхме сега тази мултибрич карта, дето е карта за отстъпка за всички хора и каквото мога да бутам вътре, да, за да могат те да получат нещо. Май го, това печелото, това. Ма никой не те кара, бе, брат. Той е по желание. Разбираш, и аз го правя за вас, нали, да може да ползвате. Кът не искаш, не ползвай. Филка! Бричка ми го скапа, не го гледа горе, гледай хихче и край. Не, друго исках да така. Сега като те слушам, братле, и тебе ли те дразни това, което и мене? Хората казват, хейта,
хейта ви пречи. Не, не ни пречи хейта. Пречи ми неправдата. Защото човек, който няма никаква представа какво се случва, си позволява да го генерализира това нещо и това създава една огромна неправда, брат. Мен тя ме вбесява. И цялото украсяване около нея, леле майко, брат, полудявам. Ама... Това дразни ли те? Кажи ми дали ще дразни. Ще го обърна на... Защото аз постоянно... Ще го обърна на базибе. Ама не, Филка. Ще ти кажа, тръгваме от София и да. ти си първо Враца, нали? Така да. Да, ама аз като трябва да стигнеш там до Монтана, Ломско и то при мен не е стигнал. Да. Не ми пука, бе. Аз, виж, върни малко. Колко пише горе? 201к. Да. Аз го правя... 200, 300к, помни какво човек. Не, горе, 200. Горе, колко човек? 201. Значи 200 тук, 200 фейса, 400, сложих и некои се повтарят, 300, 400, такива дет не са се абонирали, 500, не значение. Аз да. Го правя за тия хора, дет са ми полезни. Не ми пука за тия, дето са хейтери. Даже и на хейтерите, в последното ми клипче, което но, чекам, така им благодарих, и му делих и 10 секунди на хейтери. Да сте живи и здрави. Без вас не може, трябва да има баланс в природата. Не може да е 100% всички да ни харесват. И не трябва. И не трябва. Нещо грешно ще да не ме харесва. Нали, аз им викам, евалата, благодаря ви. И един ми написал, умри ва ти ева майка. Евалата, брат, не ми пука, аз не го правя за него. Аз го правя за тия всички хора, които са щастливи, весели, дето е на кеф, де че го седне, ще го изгледа. И ти го правиш за това. В дъното на цялото това нещо, аз и ти правим YouTube. В дъното. На това, че ти даваш полезен съвет, това, че аз и ти в момента си говорим и те могат да видят твоята гледна точка, моята гледна точка, да видят наши разговори, да вземат това, което ти кажеш. Не е обвивката, какво е вътре в бомбончето, нали? Но в дъното на това ние правим YouTube. Ако сега ни гледат младежи, които искат да имат YouTube канали, така като тебе, да имат 200 на техния канал, да имат като... Да, Слави Клашера 700 хиляди, примерно, като нашия 300 хиляди, нали? Какво трябва да преглътнат, брат? Защото все пак ние правим YouTube. И аз винаги се опитвам да им кажа, често мен по-често ми пишат, брат, не за автомобили, както при тебе. Мен пишат, искам да занимавам с YouTube. Какво трябва да преглътнат поне малко, за да правят YouTube на дъното на това, че правят за автомобили, обучително като Слави, като Павел Ицака, примерно сериали. Има нещо обаче, което YouTube е само по себе си същество. И има нещо, което взима и дава. Какво ти е дал на тебе YouTube? Какво ти е взел на тебе YouTube? Защото преди малко каза, аз не съм за това да бъда известен, аз те разбирам напълно. Но какво е да правиш YouTube? Защото е коренно различно от телевизията ти. Даже самия го каза преди малко. Ние все пак не сме телевизия, но сме хора с реноме, за да ни пуснат в музеите. YouTube е друго същество, брат. И ти оцеляваш в това същество по страхотен начин. Това е далеч от автомобилите, въртле. Но ти се справяш в това същество по уникален начин. Какво ще кажеш на някой, който тръгва да го прави, за да не бъде ония, който кара грешно и учи децата да карат грешно? Ще ти отговоря веднага, значи, даже не на тебе, на тебе ще ти отговоря, дед гледаш. Ще го кажа директно. Първо трябва да си зададеш въпроса защо ще го правиш. И ако не си наясно, не дей да почнеш да го правиш, докато не си наясно защо. Искаш да бъдеш известен, искаш да те познават всички, искаш да изкарваш пари, искаш да дадеш на някой нещо да разбере, да му покажеш, да го научиш. Докато не си наясно с тези неща, защо го правиш, не го прави. Защото тогава почваш да правиш нещо, което то почва да расте и да се развива и почваш да получаваш негативи и няма да се чувстваш щастлив от това, което правиш. Защото трябва да имаш цел защо. Няма лоша цел, но трябва да я следваш и да не се отклоняваш. Какво ще вземе, както казах, има равновесие в природата. Колкото ще ти даде, толкова ще вземе, като и спорта, разбира се. Много е важно целта в това да бъдеш известен, обаче моли да го понесеш. Защото аз съм благодарен на моя екип, че при мен те направиха бричка. Бричка съществуваше от 12 години тази фирма. И аз си върша работата и си я върша с любов към колите. И съм щастлив от това, че бричка и Филип не е нужно екипа ми да произведе звезда. Тоест аз да играя бричка. Аз съм си себе си. Това е много важно. Защото при хората е много трудно. Ако фараме една българска звезда, той се казва Гошо Иванов, но Гошо Иванов попрекор Ледения, примерно, надявам се да не има такъв,
той трябва един път да играе леден и един път трябва да е Гошо Иванов. И когато стане ледения много як, той забравя за Гошо Иванов. И тогава губи себе си. Е, това е най-важно. Защото тото си е тото. Ти си себе си, нали? И ти си естествен. Аз началото, между другото, той вика, че да, е гласня, не кае, май, оттава ти сляваш, кака ще гласня. Първото изречение, той си е народен, бе, значи, народен. Имаше някакво само така. Обясних ли се много? Много добре го каза, брат, много добре го каза. Каза го страхотно. Знаеш ли колко много канали автомобилни, не много, те не са много, но млади момчета, които ме питат, на всеки ще обърна внимание, на всеки колкото мога, защото трябва да имам и малко и лично време и аз да си поживея, да се наспоя, да се изкъпа, да се наям. Женичката, животеца, да, брат. Ти не ми дигна, аз ти заедих 10 пъти ебати на дувката. Пате, аз съм на снимки сутрин, цяла нощ съм учил, бачка, за да мога да разбережа е тука да ти разкажа. След това, защото аз не мога, знам всичко, защото аз не съм енциклопедия. След това съм чул на снимки, цял ден съм снимал. Да. След това съм ял за пръв път 4 часа, защото вече трепер от глад и не знам къде ми е кръвното. Е, що не ми дигаш? Как? И добре, как ти дигна? Сти, ако на тебе ти извънна днес 150 души, ще му бърнеш внимание. И така всеки ден. При тебе по въобще не знам там, аз съм по сцената. Си фърват, си хени, брача. Знаеш кое е най-гадното? Е, трябва да се примирите. Значи е с това съм се примирил. Е, това, да, значи само мъже, бе, братко. Само мъже ме харесва. Той е некоя е мадама. Край тази е. Здравей, ще може да снимаме. Викам, бе, това стана, е хубаво. Той гаджето ми ти е голем фен. Като кажеш преди малко, ледения. И аз съм голем фен на кетчъп, брат. С Фики ми беше тук на гости, балвахме вода, като трите хикса. Какво ли направихме? Имам си хора, които съм просто с тех сме фенове на кетча. Ти ми казваш, че като малък си гледал кетч. Ама от годините на Хълк Хоган, на Роди Пайпер... Беше ме срам да ти кажа, ама и като голем чапа, гледам... И аз гледам кетча, брат. Абе, знам, че е на Ушкин. Обаче интересно, бе! Не знам, то знаеш ли го това висона кратък, дето двама взели заплати и каза, какво ще правим, аз ще си вземе, първо ще гледам у вас и то пуска. За какво и каза, леле, копа, ле, ски жена ти, и каза, мале, добре, че тъмно се бе притеснил, ама то нали е на филм. Не е верно. Не е верно. И тук с кетчът, бате. Ушки, бе, ушки, имам аз да видя какво ще. Като си гледал кетчът като малък, това понеже каза ледения, кой те е бил любимия, братле? Ей, хо-хо, бе. Верно? Еми, няма как. Просто беше различен. Има да. Предвид, че аз го гледах на едни записани касетки, дед прекъсва, що не се виждаше много добре, малко лентата, това мала, но така почнаха нещата. После вече като излезна с гръм фрая там. Ооо! С лодката, изобщо за какво говорим. Хиперскорост, това мала. Да, бе. Руси, и винаги имаше майкенки. Това е, има ли майкенки? Манкенките. Верно ли върте, като са ти казали да ме поканиш, си казал, е, токи са льоч. Е, верно е. Верно, за такъв ли ме мислиш? Еми, да, викам това, сега гледа с този червен анцук, тук и аз имам същия. Имам червен анцук. Носих си го. Изгори го. Носих си го, аз си го паза и вчера пак искаха ми го изсвърват. Викам, не, аз за много години си го паза, защото дебо мраз си играем чат пат. С червен анцук. Ма толкова ми беше удобно. Малко се наелектризират космите, като да бъде като аркова, ама... Изгори го, бата. Не беше, не знам дали същия. В една песен. Ами, братле, слагай това на рамото. Това ще... Е, не, он се бием, защото аз не съм ги научил тия фактически. Седе, ще слагай на рамото и седе, братле. Ски, как ти отива, братле, ти си бил и... Ти си... Не можахме да говорим за бойните изкуства, така много ми се искаше, ти си все пак си бил тия неща. Ще излиза на бис. Братле, затова много хубаво каза за YouTube, много хубаво каза за всичките неща. Исках да те питам дали си фен на Top Gear. Аз съм фен на тях тримата като изживяване, че са трима старци, които просто си изживяват хубаво, братле. Верно. Те имат уникален живот. Един живот го изкараха да са Top Gear. Уникално. После Grand Tour, аз съм фен много голям на тях. Не на автомобилите, аз не го гледам заради автомобилите, не го гледам заради... шоуто. А заради това, което правят. Просто контента, който създават, е уникален, нали? Да ходят, да състезават, да пътуват. И много ми се иска, братле, да направя ясен от такова нещо. И смятам, че... Смятам, че ти си перфектен за това, аз, ти и още някой, да се предизвикаме и да направим някаква така страшна дивотия. Примерно, да отидеме до Франция с автомобили за 2000 и да трябва да се случи нещо и да измислиме някаква дивотина, да сме аз, ти и още някой
един срещу друг и да, да видим. Това е много яко, и да видим какво направим. Сега няма ни пуснат. Трябва пандемията. Окей, да го оставим за по-натам. Ама но... почваме с първия епизод от тук до. От тук до Карнобат, примерно. Знаме, с това за по 5 снима. Не, до морето така, накрая да ги спреме, и така, бута. Си... Да, ама да не мога да минаваме да по магистралата. И да може да се види морето. Да, да е забранена магистралата. И да минаваме само по това. Сега по от тук ще видиме, ще ги подредиме. Аз имам ясно, обаче искам манекенки. Значи без манекенки. А, манекенките. Ами ти си манекенче, манекенките. Трябва да има асистентки. Асистентки, брат. Асистентки. Искаш и да, искам наистина. Твоя екип, моя екип да се събереме, брат, да измислиме някакъв такъв спешъл. Знаеш колко ще е скучно. Знаеш кое е най-нещастното нещо? Кое, брате? Весела мъжка компания. Не, това е най-ново нещастно. Искам да направим добре двамата. Аз срещу тебе до някъде. Добре, а ти представяш ли си? Не, аз ти и още някой, който трябва да е много различен. Трети от нас. Трябва да е много различен. И с по една асистентка. А, супер кисели човек. И да ми избират пъти. Да няма парно, да е жега вътре. Под смрад, сипи газ. Дай смени гума. Дай сандвич. Направи сандвич. Дай тука. Под смрад да духа, да смърди на нафта. Ти представяш ли ги тия неща всички? Да, това ти казвам. Аз, ти и още някой да си направим такова състезание. Като кой да... Асен Ботечки, братле! Асен е дивак, Асен би се навил. Да направим така дивотия. Аз ти и Асен на състезание. Асен е много като нас човек. Трябва ни Евгений Минчев. Да! Мондио! Мондио! Мондио е гениално. Даже ще готви от време на време. Че с тебе сме боси. Некои е такива, ето да такова асистент. И примерно даже на Мондио ще му вземе некоя корава мадама. Яка. Така дето... като него. Не, не. И ще ги сложим в тръбач. Корава мадама, ама дето да, да разбира от коли да може. Да, да може колите. Да, да може колите. Да мога да кара, да може има някоя състезателка, може би. Е, да бе, толкова помощ да му даме. За нас кифли. За нас яко кифли. Манекенки. Асен обаче го вземе с мотора, да му се топели. Да, и вола. Той и Калин, помниш ли твой епизод? Ти, Калин и Асен, да, с, да, с мотори. Да, с моторите и с картинги. Ама да, наистина, да измислим един такъв спешъл, да направим един срещу друг. Аз ти и още някой, да измислим някаква страшна дивотия. Да, между другото, хората ще дадат много идеи, между другото, и от тех мога да извадиме и да, да направим едно цело. Ама знаеш какво ти предлагам? Събираме твоите хора и моите хора и те избират това да е дивотията и кой да е третия. И ни дават лището като не, в топ гир, да и ни гледаме и се оправяме, да, бро. Да, да. Да, това ти кам. Така да, че събираме твоите хора и моите хора. И те избират какво да направят. Ние имат неограничен бюджет, ние ще имаме категорично ограничен. Ама да. Еми да се оправят бюджет. Филка, жестоко гостуване, братле. Дай ми едно на здраве. Много ти благодаря, че дойде. Искам да ти кажа, че освен че преди много години ми спаси задника с това сядче, дето ми продаде, сега ми спаси аудито, което... Сега ти спаси сих стартера. Сега ми спаси стартера, за което съм изключително благодарен. За 24 000. И това, което... Да, майка му стара. И това, което успяхме да кажем на хората, е... Пичове, виждате. Човека е в дъното на всичко това, той е себе си. Не дейте да бъдете нищо друго, освен себе си. Той ви го казва, имайте мечти, но в мечтите си гонете себе си. Ако ще правите YouTube, правете го така, че да сте себе си. Ако ще си избирате кола, не го правете за комшията, правете го за себе си. Ако си избирате жена, нека тя бъде за вас. Така че Филип от Бричка.com. Не Филип Филипов. Филип от Бричка.com. Човека, който е себе си. И това, което вие гледате, е Филип. И тото от скандал. Чисто и просто. Благодаря, че беше на гости при мен. Абонирайте се за канал. Мерси, брате. Ае, пичове. Ае, гаси.